Здравейте хора, и днес е първото видео, в което снимаме с камера и е гейминг. Ето и Инди ще ни подкрепя. Ето го, Инчо. И да, нека да започваме. Все пак ще играем страшна игра в Roblox. Ще видим как ще се справим с Инди. Добре. Какво бе? Какво бе? Какво бе? О. Добре. С тия сме се разсейвали, да почваме. Значи, тази игра Start Survey е с лаптоп, който ще ни помогне в някои случаи и ще ни стряска. Ще стават крипи малко по малко нещата. Тази игра е всъщност много популярна. Но забелязах сега току-що, че можем да ходим. За скока. Добре. Може да се въртим. Добре, тук имаме врата. Нищо не мога да правим. Добре. Леглото може да спим. Добре. А да се крием под него? Можем ли? Не можем. А тук? Може да дърпаме шторите. Или това е като the man from the window. Man. That's kind of sus. Нека започнем. Start Survey. Да стартираме ли продукцията? Да. Добре, този тест ще те накара да ти разбера твоите мисли. Моля те, казвай истината. Тестът ще започне сега. Добре. Are you having a nice day? Имал ли си хубав ден? Да. Също той сега започна. Защо? Той сега започна. В момента само да ви кажа. Е точно 11:29 сутринта. Добре. I'm having a nice day. Да, защото не знам, мисля, ще дам да. Yes. Погледна ли наоколо? Нека после се огледам в реалния живот. Защо тази врата е отворена? Инди, сега ти ли ще снимаш, бе, брат ми? Добре, ти снимай. Айде, снимай видеото. Снимай. Айде, ето. Снимай, айде, снимай. Добре, няма нищо. Така ще натиснем. Не чакай. Не сме погледнали. Наоколо. Добре, стига толкова снима. Ще мачкам. След видеото ще те мачкам.
Така. Have you looked around? В тука. Погледнахме добре. Добре. Не знам това как да преведа. Добре, не. Вярно. Добре, добре. Добре, там написа някаква глупост, така че няма да превеждам. Така. Ти знаеш ли къде си? Ма знаеш ли? Аз директно знам. Но той дали знае? Еми, добре, ще дам... Yes. Добре, значи той знае цялата истина, която на вас ви я казах. Не трябваше да ви я казвам. Добре. Да видим следващото. Има ли си някакви... Heart Attends? Чакай, какво беше? Heart Attends. Еми, не знам, силно това е някаква болест. Така че давам, както се знае, no. Добре? Трябваше да го казвам. Имал ли съм някога паника атака? No. Не съм имал. Ти вярваш ли в Господ? Еми да, разбира се, аз съм българин християнин. Ти вярваш ли в духове? Не. Добре, стига сме се прекъсвали, да продължаваме. Добре. Добре. Ти... Чакай. Ти... Чувстваш ли се да отговаряш на въпросите ми без да или не? Да отговарям, истината да му отговарям. Еми. Разбира се, че да. Ти сигурен ли си? Сигурен ли си, бе? Сигурен ли си? Сигурен ли си? Ако момиче, сигурна ли си? Сигурна ли си? Ма сигурна ли си? Добре. Ще дам yes. Добре. Отговорихме вярно. Добре. Ти чувстваш ли се комфортно в твоята стая?
Еми, в моята стая да. Но в играта май не. Ако светлините са изключени, ще се страхуваш ли? Да, ще се страхувам. Да. Вау! Паника атака! Вау! А и честно казано, в стаята ми не са изключени. Те са изключени, но обаче навън е светло. Така че няма как. Така. Наистина ли? Да. Да. Have you ever wondered how you die? Някога замисля ли се как ще умреш? И честно казано, не съм се замислил. Не. Ще се страхуваш ли, ако вратата е отворена? Ще се страхуваш ли? Ще се страхуваш ли, бе, те питам? Еми, да. В играта не. Първо ще погледна в моя живот. В реалния живот и след това в играта. Айде. Добре, на вас ще ви дам. Добре. Значи тук вратата е затворена. Е това там с прозорчето. Чакай да си нагласа ръката. Добре, няма си я нагласям, ще отнеме твърде много време. Но знаете къде е вратата вече. Have you looked around? В играта? Добре. Нека видим в шторите. Шторкис. Нищо сериозно, добре. Леглото. О, знам кога се отворила. Знам кога се отворила. Значи като се изгасиха лампите, чухте ли някакво скърцане на врата? Мисля, че това беше. Това беше. Е това. Добре, айде да видим всъщност какво има в коридора. Моля. По средата на нищото в коридора има стол за мъчения. Има там бял. Към рая. Предпочитам да си остана в моята стая. Да. Но имаш ли някакви... Имаш ли някакви... Енеми, чакай. Какво беше енеми? Добре, не знам какво е енеми. Чакай. Враг. Еми да, имам естествено. Всеки има враг. Всеки бял човек. Добре, това вече изглежда крипи. Ако си изгубен, някой ще те търси ли? Еми да, броски. Сам ли си? Да. Сам съм.
О, вече са за прозорците. Добре, камерата ми падна, без да искам. Да, камерата падна. Добре. Have a look out the windows. Ти погледна ли? Погледна ли през прозорците? Погледна ли? И сега някакво The man from the window е така ще. Не, чакайте. Е така. От тук през прозореца някакво The man from the window. Добре. 3. Отваряме на историята на 3. 1, 2, 3. Добре, това е... Леле. Някакви бели очи, така. Да, видях кой се крие там. ОФ. Значи, ако се чува, ако извикаш, някой ще те чуе ли? Аз съм сам вкъщи, честно казано. Не съм сам, аз съм с Инди. Инди най-добре ми другар. Значи, аз съм с Инди вкъщи. Родителите ми са на работа. И в момента е пролетна ваканция. Затова съседите отгоре ще ме чуят и занимаванията отдолу. Не знам. Да, ще ме чуят. Защо не ми даш отговори? Ти защо не ми даваш отговори? Добре. Значи ще има джампскер. Внимание, това е джампскер. Ще има джампскер. Внимание. Ще има джампскер. Инди ще го направи. Джампскер. Аз квитвам. Инди ще направи джампскер. Инди. Ела, миличкото ми. Айде сега, Инди ще го направи. Добре, Инди, настани се удобно, седи на столчето. А така, браво. Така, гледай натам. И сега, виж какво трябва да направиш. От тук, това ето така да завъртиш. Няма никакъв джампскер. Хора. Ако се обърна... Не искам се обръщам. Не искам да се обръщам. Няма да се обръщам. Не. До тук приключва видеото, хора. Абонирайте се за канала за следващото видео. Ако канала събере 310 абоната, ще има и втора част. Така че лайкнете видеото, абонирайте за канала и пишете в коментарите след втора част видеото каква игра да играя в Roblox следващия път.
Виждане и от мен. Чао!